Искам да ви покажа каква е разликата между България и между Дания. Сега, те двете стативи тук, те са едни и същото нещо могат. На тях може да слага се ламби, камери, други неща, каквото искаш. Те имат такъв 1.4 се води, всичко свързано с камери, светлини и такива може да сложиш на тях. Сега, двете са стрували 35 лева. И това беше най-евтината цена, която могах да ги намеря тези двете. Само, че едното е купено в България, а другото е купено в Дания. Сега, моля ли да познаете вие къде е купено? Нали, едното е купено в най-бедната държава в Европа, а другото в най-богатата. Двете за една и съща цена. Заплатите в Дания са 4-5 пъти по-високи и познайте кой къде е купен. Значи това е разликата. Ето ви, това е България. Това е България. Хуй. И това е Дания. О! Само вижте качеството. Само вижте разликата между те и двете. Просто то съвсем, нали, нямат нищо общо те двете. Макар че двете, това даже има такъв протектор тук. Двете са едни и същи, само че едното е 3 пъти по-дебело. Тежко качество, това може с един слон да качиш на него, а на българското виж го какво е. Аз съм от България. Същата цена. Вижте за какво става въпрос. И казвайте ми сега, че България номер едно, Номер едно, ама вижте какво е. Сега един от тези дни ще има видео за новата ми работа и това вече ще бъде, нали, ще бъде нещо, където няма да сте очаквали. Айде, ще се видим скоро.